Здравейте, бацата! Сигурно сега очаквате да кажа, че аз съм Викторти, но всъщност аз съм една праскачка. Хакнах тайно профила на Викторти, за да ви кажа едно. Днес, като бях в двора, видях една праскачка. Беше паднала на земята и тя се мъчеше да се върти, но не можеше. Пръскаше земята, милата тя, но само се мъчеше. Само що не беше изгоряла и да запали всичко. Но сега искам да ви кажа, не изтезавайте тези праскачки. Също не съм тук само за да кажа за праскачките. Ядоса съм също за действието си към другите предмети, декорации и инструменти. Примерно един гном, изпочупен, намачкан и изхвърлен. Буквулка. Каква мъка. Но не съм тук просто по тази причина. Ще се иска само едно. Да праснете един лайк в монитора, следователно и да праснете един лайк на този клип. След това много внимателно да праснете един subscribe, защото така че да видите и мои клипове. Изречето, все пак съм праскачка. И така, искам да ви кажа това нещо. И друго. Повече няма какво да кажа. Това е. Благодаря, че гледахте този клип. Както разбрахте, праснете един лайк и се абонирайте за още клипа от Викторти. А в някой може и аз да хаквам разни неща. Така благодаря, че гледахте. Това беше всичко от мен. Праскачка. Желая ви приятен ден.